Здравейте, отново от вас съм аз, Антони Найденов. Нека да ви запозная с моите пет капачки, като е само една. Това е стилно желание, затова казах нещо или потвърждавам. Тръгвам като пекарна за печене на видеоматериал спрямо завод. Звод относно инспектор, относно инспектор или капитан. Но защо казах звод и ход? Това е може би централизирани много правилни думи на български език. Капачка паста за зъби сутрин, капачка за вода, капачка за газиране напитка, капачка за негазиране напитка и капачка, която е ползвате за нещо си, което е свързано с предните 4 капачки. Защо е направено се върти кръга около нас? Защото знанието на малките, които са поели информацията, са поели информацията, имат информацията, хората, които са изградили тая ситуация, е свързано и с продължението на тема, която коментирах преди малко. В момента като часовник, отмерването на секундите относно знак на стопа, червения цвят, запазената марка, нещо, което е правено и го е имало в миналото, в разни градове, които са демократично изградени. В България ние сме републиканска демократична държава и е нормално. Ще ви кажа защо е нормално. Нормално е защото само секунда. Нормално е малките или младите да пишат предложения ръчно. Сега е червеното човече, знаете го, Red Cross-а за червения кръс. Така, малко почивка. Това, което е запазено и изградено, е запазено и изградено, да го знаете. Малките, по-малките, които са на моята възраст, примерно. Аз съм на 37 години, не се изгубили абсолютно нищо. Дори това, което аз правя, само секунда, обаче внимайте много, че зеленото човече, аз това, което правя, мога да го направя и останалите, но защо казвам зеленото човече, защо го казвам, защото това е да си учител. В смисъл да се изградил едни учителски нива, да можеш да го обясниш като модератор, като човек, който презентира и коментира нещо. Да, ще го кажа и още веднъж. Нещо, което е било изградено някога, някъде, по някакъв начин, писмен вид, не писмен вид, с видеоматериал и не видеоматериал, с продължението, без да си мислим, че някой е умрял, само аз да отида на моята пешеходна пътека. Пешеходна пътека относно, че не е пешеходна пътека, е тротуар. Да го знаете и това. Да, Александър. Така, сега. Ще ви дам и отговора за малкото. Ако има 2000 човека на територията на България, 2000 човека, които искат да направят също, което аз съм направил, примерно, отговорът е да, но трябва да помислите как да го изградите, да има огромна разлика.
Има хора, които са трупали глоби за това нещо. Аз, моята поредна шизофрения в мозъка си, да, аз, моята поредна шизофрения в мозъка, в смисъл да имаш един мозък, едно тяло, един човек, но се извинявам за почесването и продължение сега е малко по-свободно. Това е поредна шизофрения, страхова невроза спрямо психоза, спрямо да извършиш едно действие, после да помислиш първо на колко години, после на колко години не си, спрямо да си направил нещо, да не си направил нещо, да си го видял, да не си го видял, да е било нещо нормално, законно нормално. Аз дам и отговорите в момента на 2000 човека в България и извън България. И на чужденци, естествено. Те също, те имат сърце, както се казва. Знаете ли, че ако сте чели, а пък ако знаете, пък може да го напишете, да се променя нещо, което е било в миналото и от камерите, как пречупена светлина от физика по приятелски така, приятелски, колегиален начин коментирам нещо си и да го, първо да не знаете как да кореспондирате, да не знаете, прощайте, продължавам с отговори, да не знаете как да го обясните, пък да сте на една позиция, пък да знаете каква е разликата. Какво исках да кажа ли? Ами, примерно, аз не съм полицай. Не съм военен действащ, но съм военен спрямо мозъка ми как да мисля за живот, за спасяване, относно това, което се занимавам. За зеленото човече, нали знаете? С фрихенд медията ми и IT сектор FreePark, двете ми запазени марки, много хора понякога са мислили, не са мислили да мислят какво е поредна шизофрения от PR маркетинг и реклама относно натоварването на мозъка на човека. Това са едни ситуации, където съсетих за едни хора, които са, не се познаваме лично, с някои хора се познаваме деликатно на косми, в моите сфери от икономическа гледна точка, но не от медицинска гледна точка. Само секунда, мръдането на камерата ми, това е изместването, за да мога да предпазя фотодиапазона относно заснемането в момента. Знаете ли защо повтарям нещо? Моите служители, да ви е по-лесно, винаги са ми задали тези въпроси, защото като се взеш нещо, трябва да го обясниш в крайна сметка. И да знаеш как да защаваш това, което си създал от много години. Само секунда, тъй като понякога има двойна игра с буклук. Нали знаете за буклука? Двойната игра за буклука. Да имаш време, да нямаш време. Или сега пуш пауза с мене и с моите служители, както и извън на ситуацията. Само че малко по-късно в следващия ми видео материал, тъй като не трябва да го спърна. Това е едното. Едно кафе, цигара и кофта за буклук за обществено ползване, да ви е по-лесно. Всичко добро и пожелавам. Аз бях Антоний Найнов, днес сме 3 ноември 2022 година. Спаках кофта за буклук с двойната игра с чашата за кафе.